отиваме към Наталия Йорданова. Влизането на стари автомобили в централните части на големите градове ще бъде забранено. Това предвижда проект на изцяло нов закон за насърчаване на електрическата мобилност, който е подготвен от Министерство на иновациите и предстои да бъде внесен в Министерския съвет през март. Проектът закон предвижда в градовете с население над 100 000 души задължително да бъдат въведени зони с ниски емисии, на чиято територия е забранено или пък ограничено влизането на автомобили с екологична категория Евро 3 или по-ниска. Как общината в един от петте големи града ще организира този процес? Има ли достатъчно зарядни станции за електрическите автомобили? И как ще се контролира всъщност навлизането на старите автомобили в централната градска част? Отиваме в Русе, където Наталия Йорданова ще ни разкаже повече и вероятно ще ни отговори на всички тези въпроси. Наталия, здравей, честит празник първо! Здравей, Лора, честит празник и на теб, както и на всички дами, които ни гледат. Ние сме пред една от зарядните станции на паркинг в централната част на Русе. И с заместник мета по транспорт Димитър Недев ще обсъдим всички тези въпроси. И преди да започнем с него, си говорихме, че все още общините нямат представа какво ще съдържа и какви ще са правилата в този закон, нали така, господин Недев? Към настоящия момент е информацията, която имаме от средствата за масова информация. Вече когато имаме проект на закона и се запознаем подробно, ще може да знаем и точно какво ще се изисква от самите общини. А иначе, има ли възможност община Русе да осигури един такъв периметър, дали ще бъде той синя зона или наричан по друг начин, в който да бъде ограничено навлизането на автомобилите, които не отговарят на съответната еврокатегория? В момента ние разработваме генерален план за организация на движение. На 14 марта е публичното обсъждане. В рамките на няколко месеца ние трябва да го имаме приет. Това е генерален план за община Русе. Там са залегнати и синя зона за централна градска част и зелени зони. Разбира се, това няма да стане веднага и на един път. Предстоят да се разработват такива районни планове, където ние сме предвидели да има изградени зони, в които да има ограничение на автомобилите. А паркирането? Също така, имаме разработена и методика с зони за ниски емисии. В момента се подготвя правилник за въвеждането на методиката, което означава, че така или иначе, от гледна точка на частотата на атмосферния въздух, на намаляване на фините прахови частици в централна градска част, ние сме започнали такава подготовка. Вече са предприети първите крачки за това. А как ще се организира паркирането? Ние сме на един от така немалките паркинги в централната част на Русе. И как ще се разделя кой автомобил докъде може да стигне в централна градска зона? Това е въпрос, който ще го решим в последствие. Всичките автомобили минават годишни технически прегледи. Там също се категоризират в зависимост от вредните газове. Да. Така че има признаци, по които да могат да бъдат локализирани тези автомобили. Ние работим по въпросите за изграждане паркинги. Примерно, дори днеска се говорихме за предстояние да разработим паркинга, който е на Арена Русе. Там е има в момента въведено едно ниво в експлоатация. С въвеждането на другите две нива паркинга ще бъде за около 900 автомобила. Което е сравнително добре за централна градска част. Което означава, че в централна градска част, в част от централната част, която е в тая зона, не мисля, че ще може да решим проблема с паркирането. Нека да кажем и за това. Говорейки изцяло за чистотата на атмосферния въздух и намаляване на вредните емисии, една от посоките е за повече електрически автомобили. Има ли достатъчно зарядни станции? Ние сме близо до една такава. В град Русе постоянно се увеличава бройката на изградените зарядни станции. Самите ние миналата година с решение на Общински съвет дадохме такива 50 безплатни точки. Общината не иска да печели от това, иска хората да имат места, където да могат да зареждат автомобилите си. Те са предоставени на частната инициатива, така че който има желание, може да кандидатства и да изгражда, нали, съгласувано с главния архитект и Комисията по организация и безопасност на движение за зарядни станции. И понеже искаме да чуем мнението на общините, нека да завършим с това. Според експертите в община Русе, дали е добре да се въвеждат конкретни дни или пък само на сезони това навлизане на автомобилите с по-ниска еврокатегория? Или да бъде постоянна мярка? Би било добре да бъде постоянна мярка. В България има много автомобили, които са на много
голяма възраст, 20-30 годишни автомобили, ние тук не можем да говорим за някакви екокатегории и за чисти емисии. По-скоро наистина за конкретно ограничаване в даден периметър. Да, може би трябва да се ограничи. Другия голям проблем, който е пред всички градове, е големия брой автомобили. Аз не веднъж съм го казал, при стандарт около 150 автомобила на 1000 жители. В момента тая бройка за Русия е от порядъка на около 500, което е изключително много. За други градове положението е същото. Има семейства, които имат по няколко автомобила. Това е една от основните причини за изключително затрудненото паркиране. Ами това виждаме като проблеми, които стоят пред общината в Русе и възможните решения, по които вече са направени първи стъпки, но ще завърша с това, с което започнахме. Трябва първо да бъдат предложени текстовете по този закон за обсъждане, за да могат и съответните общини да реагират по тях. Ще видим какво да, ще се случи с закона. Иска заместник мета още 10 секунди. Аз искам да се извиня, че ние започнахме директно предаването и да честя празника на всички дами. И им желая от гледна точка на безопасност на движението да са все по-добри шофьорки. Благодаря ви. И ние благодарим за пожеланието от заместник мета на Русе. Благодарим и на теб, Наталия. Весел празник да имаш днес. Всъщност първо ще видим какво ще се случи, уважаеми зрители, с този закон, който първо трябва да влезе в Министерския съвет, после да мине между първо и второ четене в пленарната зала. Там могат да се извършат какви ли не промени. Чак тогава вече общините, вероятно, вече конкретно ще разберат какво се изисква от тях и какво ще се наложи да направят за градовете, които управляват. Реклама сега и продължаваме напред.